Фирма Кастамоно България е част от фирма Кастамоно Ентегре с производство на плочи от дървесни частици, ламинирани плочи от дървесни частици и пелечи. Ние сме децата на Кастамоно България! Ще ви разкажем за безопасността! Във фирма Кастамоно България най-важна е безопасността. Целта ни е да осигурим безопасност на всички служители и работници. Спазваме стандартите и правилата по безопасност. Твоята безопасност е важна за нас! Преди започване на работа, поставям личните си предпазни средства. Преди започване на работа, обличам работното си облекло и работните обувки. Според извършената работа, поставям подходящи предпазни ръкавици. Според извършената работа, си слагам прахова маска и защитни очила. Никога не пипам подвижни части на работеща машина. Преди да използвам електрическо оборудване, преносими лампи и захранващи кабели, проверявам изправността им. Не извършвам огневи работи без да имам издаден акт за огневи работи. Не извършвам огневи работи без да съм обезопасил района. Не извършвам огневи работи без пожарогасител. При работа с режещи инструменти винаги поставям защитните си ръкавици. Мамо, татко, вашата безопасност е важна за нас. Ежедневно проверявам състоянието на мотокарите и работните машини. Проверявам звуковата и светлинната сигнализация. Проверявам и пожарогасителя. Еха, какви хубави обувки! Татко, тези обувки защитни ли са? Попитах батковците, които работят с теб. Трябва да използваш тези обувки, тати. Мамо, аз като си играя 5 минути на компютъра, ме заболява кръста, а ти цял ден работиш на компютър. Затова, моля ти, заемай правилна поза. Тати, когато работиш, следвай тези инструкции за безопасна работа. Ако не ги следваш, ще имаш слаба оценка от мен. Татко, тези ръкавици ще те предпазват от нараняване. Моля ти заради мен, сложи си тези ръкавици. Върни се вкъщи здрав. Ние с мама те чакаме. Татко, според теб, отива ли ми това топлозащитно работно облекло? И на теб много ще ти ходи, повярвай ми. Мамо, всеки път ми повтаряш да внимавам в училище, да си уча уроците. Ти не пропускаш обучението по безопасност, нали, мамо? И аз като порасна голям ще стана електротехник като теб. Но когато работиш, проверявай дръжките на инструментите ти да са изолирани. Разбрахме се, нали, тате? Охо, ти не знаеш какво предимство имаш в ръцете си, тате. Ако аз имах този предпазен колан, щях да го използвам, за да си взимам шоколадите, скрити отгоре на шкафа. Тате, ако си сложиш тези очила, ще си предпазиш очите от нараняване. Тази каска ми е малко големичка, но съм сигурна, че на теб ще ти пасне идеално. Мамо, аз знам, че когато ходиш на работа, управляваш автомобил. Никога не забравяй да поставиш предпазния си колан. Моля те! А сега ще ви покажем къде спортуват нашите родители.